Аз помощ. Помогни ми. Помощта, аз не мисля. не мога да се отворя. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Human Fall Flat, където с монстъра ще минаваме поредното предизвикателство. Преди да започнем, ако желаете още на тази игра, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Ела да те поклатя. Няма да ме платиш никъде, пускай нивото. Ще те клатя първо. То седиш като пън. Не ми е заредил. О, това значи само едно. Ще те клатя. Ще те мютна, за да не знам какво правиш с героми. Правиш почистване на водопроводните системи. Какво почистване няма да правя? А, ето, добре. Сега ще направя на канализацията ти, ела тук. Не. Не. Добре, целта на днешното ниво е да минем всички паркури и препятствия и да съберем всички плодове. Не! Бе, ти си олигофрен, аз би не знаеш, че съм се хванал за теб. Ей, чай сам, моля ти дам един свитък. Залепнали са. Темит. Трябва да ги отлепим по някакъв начин. Цепя за боя. Да, виждам, все едно играеш GTA. Е, сега трябва да дръпнеш. Не, сега ти трябва да дръпнеш. Чакай, пусни се тук. Набери се. Не мога да се набера, много си тежък. Не! Чакай, ще те дръпна сега. Симба! Помогни ми! Добре. Е, не, това. Давай, добре, събрах се. Давай, скачай. Готово. Оле, тука сега имаме наистина дълъг скок. Изчакай. Така, имаме и въженце. Първи съм аз. Ако искаш се хвани за мене, само внимай да не се метнеш. Добре. Давай. Назад. Давай назад. А така. Напред. Изчакай още един път. Гели го, къв е гаден бе. А! Да, това падна. Еми, вземи го ти. Добре, взимам го. Това е някакъв патладжан. Заповядай. Охо! Аз стоя само 2 секунди ми трябва, ей сайден. Добре, хвани ми патладжана после. Синдомат! Е! Къде ще го намушкаме сега? Половината в тебе, другата половина тук. Така. А защо в мен, а не в теб? Ай, не твоите такива. Твоята канализация ще чистим. Моята си е чиста. Тук какво има? Сняг? Камък. А, има бутон, чакай малко. Опаля. Айде от мен да мине, това е скаличка. А, монстъра си има друг бутон някъде. Ами да, трябва да го потърся, стой. Остани на него и... Тук има кутия, аха, трябва тази кутия да я сложим върху бутона. Това не е кутия, всъщност е просто квадратче. Да, камък. Камък квадратче. Давай. И сега ще построим пирамидите. Какви пирамиди, бе, пич? Великите египетски пирамиди. Хеопсовата ли? Ама това не е никаква пирамида. Кеви ме как каза камик. Това е просто скала. Тук друго има, имаше нещо друго. Ева, огън има. Прояви се твоя якимовски диалект. Чакай, с това най-вероятно трябва да разтопим снега. Прав си, взима я. А това какво е, бе? What? Не знам. Ще го вземем тоя капак. Това трябва да го сложим някъде. Чакай, ако го сложа отгоре върху скалата. Не знам. Не мога да го... Ето, тупи се! Добре, чакай тогава да го оставя тук. Това е да те затворя и да те държа в кафес. И аз стой да видя дали мога да те вкарам наистина в него. Ела. Ма можеш, аз съм достатъчно малък, ето. Чакай. Давай сега, само го изправи. Стой, виж как се прави, виж. Ето. Стой, не мърдай! Спри! Не мърдай, ти казвам! Ти сам трябва влезеш. Чакай, стой! Стой, влез! Не мога. Чай да се хвана за земята. Опитай се да ме покриеш сега. Ще те покрия, чакай. Ти га удря тя коли, бе, човек. Не може, аз съм... Има такова невидимо. Има дупка отдолу. Каква дупка? Няма дупка! По-скоро няма да... Абе, ние само патладжани ли ще събираме?
А, не, виж, сега се сменя цвета. Аз се надявах поне да се... Андалът е различен цвят, от по-светло била. Ей, там има нещо зелено сега. Зелен патладжан. По-скоро бял. Ако тук... говорим за истински патладжани, тук има розички отстрани. Ала лета всъщност. Чакай, ние трябва да направим с тях нещо. Вземи ги. Да наредим алетата тук в кръг. От да. Откъсни ги. Не могат да се късат, просто трябва го... А, what? Явно се късат. Как го? Такова бе, а, what? Пич мръдни да го сложа. Чакай, мале, колко е странно. Оп, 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 оп. Аре бе. Стой малко сега. Това е интересно, сложи го хубаво. Ще го сложа. Брат, не мога да го наместя. Дано е, че не можеш да го вдигаш. Да, и реално го влачиш по земята и малко е бъгавичко това нещо. Да, забелязвам. В момента съм се заклещил на някакво растение и не мога да дърпам нищо. На никъде. Ама реално пък, ако можеш да го вдигнеш, нямаше да застава право. Ай! Брат! Ще го откъсна той цвете! Засили го. А, монстър, аз го бъгнах. Не си го бъгна споко. Не, от тук не мога да го изкарам. Опа, какво направих аз? Чакай, ще го изкарам аз. Не можеш да го изкараш тук. Айде, а, ето бе! Добре, изкара го, изкара го. Това не знам как стана. Защо ми размести цветето? Бутнах го, докато вкарвах лилавото. Чакай! Ама то тук има още едно от моята страна. Да, и от моята има още едно също. Но там липсват... Още. Ще ги намерим, сигурно са... Абе, монстъре, виж какво направих! Нося го! Нося го! А, вкарай или лавото, че си го бутнал. Ти си го бутнал. Не съм го бутнал, аз го намерих. И го поставих съвсем правилно. Така, и сега какво получавам? Защо не мога да го вкарам? Ето. А, чакай, вдигнах го. Да, и аз. Че може да се вдигат. И сега какво стана? Чакай, да го наместим хубаво. Да, аз мисля, че това беше подигравка с нас. Ето, а, падна! Се. Да, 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 падна плотчето. Еми, бутнах цветето, ама нищо. Да, взимай го. Това е като гигантско грозде. Ами не, пак е патладжан, само че зелен. А сега, на тук, какво следва? Мушни го вътре. Е, това как дръна... Нямам звук в играта, така че не знам. Тук има някаква мъгла. Какви са тия хнедли? Не знам, миди ли, рапани ли, какво е това? Штрак. Това са миди, бе, човек. Чакай малко. И какво стана? Ето, отвори се! Ще трябва да отваряме мидички. Давай, отвари това. Няма ли перла? Еми, перлата ще е в последното. Аз съм перлата. Добре. Мал, черната перла. Затвориме. Басе, затвориме. Еми, чао. не мога да се отворя. имаме време, трябва да ме отвориш сега и да успея да изляза. Ти да натиснеш следващия бутон и аз да отида в средната мида. А не, аз си взема нещата и си тръгна. А ти сам не си го минаваш всичкото? Тоест, по принцип е соло. Никъде не пиши, че е за двама. Ще те убия. Веднага да се чакай да си взема перличката. Ще те сготвя, Ахиле! Не бой се. Ето го. Ахиле! Взех плочето, сега да си отвори ли, да не ти ли отварям? Още ми отвориш. О, няма да ти отварям. Виждаш ли го? Виждам те, да. Как го носиш? Айде, излизай. Е, гаци на хауника. Монстъра стана мида. От чудовище на мида. Бах ти деградацията. Не съм мида, перла станах. Така. Ся, какво имаме тука? Това нямам идея какво е. Той е очевидно, какво трябва да направим. И... Не е очевидно. Ела да ми вдигнеш също. Аха, да, разбрах. Намести го там, ела сега ми дръпни ръчката. Трябва да те вдигна да сложиш купчето и да го сложиш от другата страна, разбрах. Да, и после да не преместиш от другата страна. Остана. Това ли е Макса? Не бе! Абе, пич. Аре, качвай се. Аз те ебавам. Айде да се качим. Добре. Втори опит. Давай. Ама изчакай да те вдигна хубаво. Аз не знам колко ти е Макса. Ей, сега ще ти кажа, това е Макса. Нямаме. Добре, супер си, така. А, хвани се обаче за дръжката, защото ще се клатиш.
Готов ли си? Давай. Тич. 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 Спри, че ще го изпусна нарочно. Няма. Леле! Ще те убия. Опа! Ще те убия. И сега. А, браво, и сега? Аре, кажи ми сега какво. Какво сега? Чакай, чакай. Стой. Дръж се. Той ми вика. Дръж се! Идвам. Аз съм твоят ангел спасител. Дай купчето. А така, гей са. Цялата работа я свърших аз. И те убях. Защо го изпусна? Познай кой пръст ти показвам. Това се ядоса. Помощ! Ай ти той да го вдигаш. Дай аз да... Пусти още един път. Аз ще го кача, аз ще го кача. Нищо няма да правиш. Монстер, помощ. Нищо няма да правиш. Аз... помощ. Помогни ми. Заслужаваш ли помощта? Аз не мисля. Какво стана? О, Боже Господи! Станах като Дакил. Не мога да повярвам какво се причиних на тялото. Ето паш ръчката веднага. Ох, чай, че ще ми приложи от смях. А, въй. Ох, колко дълго ще го направиш това, мале. Мале. А другата страна, бе, олигофрен. Забравих. Така. Стой. Стой да спре! Мале, то са си изтърве. Давай напред. Добре. Ще те уби. Чакай, помислих, че ще се задържи. Ето виж, доставихте без никакви проблеми. Помощ ще това веднага. Не, ако го беше изтървал така, шак добре да се смея. Добре, сега какво става? Добре и? Нямам си представа. Най-вероятно това се отваря. Добре вратата. Ооо! И вътре какво има? Златен пътваджан. Няма да ме затвори. Отвори веднага. Сезам, отвори. Ама аз съм отворил, не съм там. Пич, не ми се прави на интерес, не знам, че го затвори. Да, обаче аз съм го пуснал. Отвори ми вратата. Аз те чакам на пътя, бе, пич. Абе, отвори вратата, не мога да я отворя. И аз не мога. И отвън не ще. Не ми се прави на интерес, веднага я отвори. Веднага. Ама... Отворя. Аз наистина не се ебавам. Не мога да я отворя. Чакай. Не ти вярвам, Василе. Отвори ми вратата. Монстър, имаме проблем. Отвори. А! Имаме проблем. Хвани дръжката, я дръпни. Имаме проблем. Купчето е паднало. Оле-ле! Не можеш сам, така че не е проблем. Направено е да можеш. Просто го постави кадърно на платформата и ме отвори след малко. Аз ще почивам тук. Да те отворя? О, Боже, сега 3 часа ще го прекарвам. Аз първо... Брата, бе, отвори го просто, не ми се занимава. Ма чакай! Първоначално наистина те ебавах, че съм го пуснал. Че съм го пуснал. Ма то ми е ясно, че през цялото време ме ебаваше и ти не знам. Въпросът ми е как си бутнал кутията. Не, аз не съм я бутал! Аз дори не гледах на там! И в момента, в който вика, аре, няма да те троля повече. Пич, аз те видях как я затвори. Очевидно беше, че ме задържа нарочно вътре. Да, аз я затворих, но... Но не знаех, че ще се затвори наистина. Не, то няма врата. Вратите не се затварят, само могат да се отварят. Били... Отключил скапаното нещо. Знаеш ли колко е скучно вътре? Пусни го плавно. Допри го до пръчката, дето я държи за да, платформата, за да можеш да имаш повече стабилност. Не издържам вече, ще е лесно. Така, добре, готово. Сега само трябва да се молиш кутийката да не падне. Служа просто директно върху бутона и няма да падне. Чакай, нали знаеш горе някой да я придържа, като прекарвам това. Така.
А ти за прекарването ли говориш? Да! Прави прекарването, го пак такъв. А. Май падна кутийката, а? Падна ли кутийката? Няма да ми повярваш какво се случи току-що! Да, падна кутийката, повярваш. Не, наистина няма да ми повярваш какво се случи току-що. Човек, кутийката сама се предвижи! Да, със сигурност. Заклевам се да пукна, ако лъжа! Да, бе, да, разбира се. Ама това наистина не ми вярва. What the fuck? Добре, как това е възможно? Кутийката... Освободи ме. Чакай, не мога. Абе, монстър, знаеш колко сме зле? Аз можех просто... Левка, не ми пука колко си зле. Ти... Аз можех просто да ти натисна бутона, без да мъкна кутийката. Защо не си го натиснал още? Натискай го! Чакай, че аз пак я изтресух. Отиди и го натисни! Ето! Сега ти ще влезеш. Влизай. Влизай. Ти сега не мога помръднеш, докато бутона не е натиснат. Аз ти казвам, кутийката сама се движеше, ти не ми вярваш. Пусни ми патладжана веднага, нямаш право да го пипаш. Добре, ще ти хвана кайсийката. Това време бях само с него, че вече е на практика семейство. Добре. Насам сме. А. Така, последно ниво. А, това е лабиринт, easy peasy. Искам аз да го взема. Стъклен лабиринт. То се вижда откъде да минеш, бе, човек. Вот. Да. Кой ще го обърка? Само ще ти кажа, че обърка пътя. Грешно начало взе като цяло. Аз ли? Ти? Не мисля. Знаеш какво не е? Не е правилно начало взе. Аааа! До текстурите са бъгнали от ниските ми графики. Кой как се уреди? Изглежда неправилно. Така, чай стана, къде бяхме насам? Розов домат ли си взел, бе, Васе? Това е червено! Не. Цветовете не разпознаваме вече, домати, не стига, че розовите, ти кьоров... Домати са червени, но понеже розовеят леко и си викат розови. Така да, знам, но това не е розово, това е червено. Даде, но е розов домат. Добре. Ай, пусти ми буската, бе. Бич, в някой свят това може да е розово, честно ти казвам. В кой? Леко в твоя? Розове. Така, чай, заедно. Няма заедно, аз съм сам. И сега няма го направиш, нали? Прескочил. Аз го направих. Хайде! Let's go! А това какво е въобще? Финала! Ясно да е, ама какво става, какво трябва да направя? Трябва да влезеш и тук в дупката. Ще ми кажеш, че влезе в дупката. Аха. Плюп! А! Защо приключи? А! Нацелих финала без дъл. Добре, това ми хареса. Го ударих на дъното и се бореше за това, че съм финиширал. Да, не се го заключили отдолу. И така, монстъра накрая малко чит на финала, но важното е, че успяхме да минем цялото ниво. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.